Миналата седмица сръбския президент Томислав Николич се обяви за обединението на Сърбия и Република Сръбска. Приемате ли промяната на границите на региона и създаването на велики държави на Балканите? И още веднъж ще ви помоля да потвърдите, че вие сте за евроатлантическата перспектива на Западните Балкани, поне от това разбирам от вашите думи, включително на Република Македония. Благодаря ви, Жоро Пашкулев, БГНФ. Хвала вам на том питанню. Позиция Република Хрватска е върло ясна. Ние сме на принципната позиция, че поддържаме, подкрепяме стабилността, независимостта на Босна и Херцеговина и запазването на нейната териториална цялост. Така ще бъде винаги. Хърватия е всъщност първият и основен търговски партньор на Босна и Херцеговина. Ние считаме, че стабилността в тази държава зависи от това наболелите въпроси да се решават чрез социална и икономическа политика. Стабилността трябва да зависи основно от това, а не от нещо друго. В този смисъл мога да кажа, че на проведените разговори България и Хърватия изразиха общо становище за това, че стабилността в всички държави на Балканите е основен и важен въпрос. Имаме еднакви позиции по тази тема. Реформите в Босна и Херцеговина зависят именно от даването на една европейска перспектива. В този смисъл са и предвидените промени в изборното законодателство на тази държава. Ние смятаме, че трите държавотворни ентитета, сърби, хървати и бошняци в Босна и Херцеговина, ще получат съответната възможност чрез тези и такива европейски реформи. Равноправних конститутивних народа и равноправност, дакле, бошняка, сърба, хървата и свих граждана Босна и Херцеговина.